сред футболистите от първи отбор в последните месеци, със сигурност и на него не му е много приятно. Добро подаване от сега от страна на Пламен Андреев. Контратака за Левски. Продължаване топката към Ивелин Попов. Той търси подаване или ще завършва. Пас към Роналдо и един на един. Тази комбинация всъщност получи, но има засада, така че гола няма да бъде зачетен. Една идея по-късно бе вдигнат флага от повторението си. Личи, че при паса към Ивелин Попов несъмнено имаше положение на засада. След това пасът към Роналдо загатва за това партньорство, може би. Ще трябва да се потрудят повече, за да изравнят резултата все пак.